Европа, аз съм Ани Балдиан. Следват новините. Българският писател, поет и дипломат Едвин Сугарев не е бил допуснат да влезе в Сърбия от гранична полиция. Той трябваше да представи там книгата си «Елегия за краището» в Босилеград. Полиция иззела 23 негови книги от културния център в Босилеград. Едвин Сугарев сега е на пряката ни линия. Добро утро, господин Сугарев. Добро утро и добро утро на всички прекрасни зрители. Какво се случи с нощи? Бяхме задържани на граничния пункт. Аз пътувах заедно с Мария Цветкова, Александър Сиди и доктор Валентин Янев. Претърсиха цялата кола, претърсиха и багажа ни. Държаха ни 2 часа там без никакви обяснения. Междувременно дойдоха и двамата консули от Ниш. Опитаха се да оправят нещата, но не им дадоха и на тях никакви обяснения. Накрая ни връчиха един формуляр, с който се казва, че не сме допуснати на територията на Сърбия. И с това се приключи. Но по-важното е, че са направили обиск в Кинц Босилеград, за където пътувахме по покана на Иван Николов, като имаше идея книгата да бъде представена в деня на Западните покрайнини. Иззели са всички екземпляри на книгата и това е по решение на Върховния съд във Враня, по член от наказателния кодекс, който третира разпалване на национална, етническа и религиозна вражда. Трябва да кажа, че нищо подобно няма в книгата, която впрочем е с предговор на евродепутат Андрей Ковачев, който също ми се обади. Каза, че ще сезира Европейския парламент за случая и че вероятно сръбския посланик ще бъде повикан за обяснение в Външно министерство. Наистина, какво пише в документа, с който не ви допуснаха да влезете в Сърбия? Това е един обичаен формуляр, в който се изброяват всички причини, поради които някакъв гражданин може да не бъде допуснат в Сърбия и накрая се иска подпис. Ние отказахме всички да го подпишем. Подписаха го, сложиха му печат и с това се приключи. А какво е вашето обяснение? Моето обяснение е, че това е безпрецедентен случай. Първо, аз съм бил виш дипломат в Сърбия 4 години. Да не се допусне такъв човек е наистина много особен прецедент. Второто е, че да не се допускат книги, които не съдържат никакви неприятни неща, по-скоро съдържат цялата истина за българското малцинство в Сърбия и за начините, за опитите за неговата асимилация. Това е нещо от минали векове. Остава само да ги струпат на площада и да ги запалят тези книги в крайна сметка. И мисля, че наистина трябва да се преоценят отношенията с Сърбия в контекста на съвременната ситуация и да се предприемат сериозни мерки за защита на малцинството ни, което продължава да страда от този асимилационен натиск. Книга за какво е тази книга, която искахте да представите там? Тази книга първо разказва историческата съдба на българите в Западните покрайнини, след което разглежда всички казуси, в които се погазват техните граждански и политически права. Това е общо взето съдържанието на книгата. Има и специална глава, в която се казва за това какво би могло да бъде направено от българска страна, но не е направено. И накрая има едно приложение, в което е дадена думата на самите българи. Има няколко интервюта с лидери на мнение в тези среди. Ще предприемете ли вие лично някакъв... на Иван Николов, като така пример за гражданска доблест и кураж. Вие ще предприемете ли конкретно вие някакви мерки? Мисля, че тъй като аз вече не съм някакво официално лице, но да се предприемат мерки от Външно министерство и от моите колеги в Ниш, на които искам специално да благодаря за светкавичната реакция на терен. Благодаря ви за този коментар, Едвин Сугарев. Благодаря.